Здравейте! В текущото видео ще покажа как да си създадем шаблон и как да направим така, че програмата автоматично да се създава документи в определено число на месеца. За целта се позиционираме в меню Операции и шаблони. Тук ние ще виждаме всички от създадени от нас шаблони. Как да ги създадем? Позиционираме се в меню Операции и издаване на документ и създаваме даден документ. В случая избираме партньор Гиргиовче, стоката ще е счетоводна услуга. Попълваме си мярка, количество и бройка, както и цена. Вляво се позиционираме в помощен панел в меню Бързи команди. От тук избираме запис като шаблон. В най-горната част ние попълваме име на самия шаблон. За целта ще попълня името на партньора за по-говоримо. След това имаме опция за месеци, година на издаване в името на стоката и услугата. Тук при включване на тази опция настройка в името на стоката или услугата, счетоводна услуга, ще бъде допълнено месеца и годината на издаването на самия документ. След това имаме опция за график за автоматично изпълнение. Тук графика се дели на две части – месечен и седмичен. Можем да направим така, че този документ да се издава в определени дни от седмицата или в определени дни от месеца. Като те могат да бъдат първо число, последно число или число по избор. В случая ще впиша 25-то число. Най-отдолу имаме по месеци. Това означава, че ние можем да настроим програмата в кои месеци да се издава този документ. Като когато е изключена опцията, автоматично ще се издава всеки месец. Запазвам този шаблон. Програмата ме пита дали да се запази и партньора за дадения шаблон. Избирам бутон Да. Позиционираме се в меню Операции и шаблони. Тук ще видим ни шаблона Гиргиовче. Сега, ако на 25-то число ние се стартираме програмата, програмата ще види, че този документ не е издаден и ще подготви прозорец график за изпълнение за шаблони с този документ среден за издаване. Стартираме отново програмата. Визуализират се съобщенията, даваме ОК и се визуализира въпросен прозорец график с шаблони за изпълнение с всички документи, които са готови за издаване на тази дата. При избор на бутон Запис документа ще бъде създаден. Този прозорец ние можем да го отворим ръчно от меню Операции график с шаблони за изпълнение. В меню Редакция документи документът вече е създаден и ние можем да го визуализираме за печат или да го изпратиме по имейл. Така завършваме процеса по автоматизация на издаването на самите документи. По този начин може да се спести изключително много време и тези документи автоматично да се издават, съответно да се изпращат по имейл, като вече имаме опция и за визуализация дали документът е изпратен и към кого е изпратен. Абонирайте се за YouTube канала ни, присъединете се към нашата Facebook група, участвайте във всички наши социални мрежи за още и още информация.